Здравейте хора, това е втори епизод на нашето Майнкрафт оцеляване. Посъбирах малко материали и започнах да търся място, където да живееме, където да започнем да строим и така нататък. И реших да включа и да снимам. И така, нека да започнем да търсим. Проблемът е, че откакто съм започнал да търся, сигурно вече има половин час, поне и повече. Остров след остров е само това, което виждате пред себе си. И честно да ви кажа, е много отчаиващо. Водата започна да става синя, т.е. не е мръсна. И се надявам да излезе нещо. Но да, както ви казах, ето. Същата трагедия. Надявам се скоро да намерим нещо добро. Чуя се дали да погледнем този остров тук. Но първо ще преспим, защото ще ме очистят още първата вечер. Хайде де. Леглото. Поставяме тук до пилето. И нека спим. Добро утро! Взимаме си скъпоценната лодка. Хайде бе, щупи се. Така. И нека погледнем острова. Горящи изроди, дървета. Тук е доста интересно място. Бърч горичка, крави, там също има малка горичка. И да, определено това място тук. Това е интересно място. От тази рекичка може да станат доста добри неща. Нека да погледнем и от тук. Да, това вече не ми харесва. Ще отидем от тук също. И ако не е нещо по-различно, ще продължим да търсим. Прекалено много вода, прекалено много реки. Да, същата история. Тук мисля, че се променя. О, не, моя грешка. Да, продължаваме да търсим и се надяваме натам да не започва пустиня. Само
да не попаднем на пустиня, защото търсенето ще се удължи многократно. Да намерим нещо. Така... Не е пустиня. Само това не исках. Не. Изглежда късметът не е на наша страна. Но така, не се отчаиваме, да продължаваме да търсим. Дърво? Хм. Да. Ако не се лъжа, това са акация, дървета. И както споменах в първи епизод, и ако не съм го споменал, ще го спомена сега, искам да намеря саплинги от всички видове дървета, защото ще са ли доста полезни. Да. Това е доста добро място, между другото. Ще обиколя и има вероятност да останем тук. Не. Тази вода проваля всичко. Така. Ще отидем натам. Не. Изглежда само ще вземем саплинг и ще продължим да търсим. Саплинг. О, падна. Но това е обикновен сап. О боже, аз чупя обикновено дърво. Аз съм просто крайен. Да, как виждате, ми пада батерията. Така, да почупим малко, да намерим саплинг и да продължим нашето търсене. Надявам се батерията да ми издържи до тогава. Да, но трябва да изхвърлим нещо. Така съм се с всякакви буклуци в мене. Продължаваме да търсим. Изглежда ще трябва да поплуваме още. Добре, ако не се лъжа, ни остава и Dark Oak. Ела тук бе. Dark Oak саплингът. Имаме Бърч, Акация, Спрус, Oak
И ако не се лъжа, ни остава само спрус дървото. Но дарк дървото, не спрус. И ще се опитаме да го намерим по-натам. А сега да се съсредоточим в намирането на пустиня. О боже. Лошо, лошо. Айде да искам нещо светло. Не виждам нещо пред нас. Не, изобщо няма и да се спирам. Изглежда скоро няма да намерим нищо интересно. Добре. Пустиня след пустиня излиза. Надявам се наистина скоро да намерим нещо. Защото се отчаивам, батерията ми пада и не е много добре. Няма нищо пред нас. Айде, нещо. О, боже. Нещо. Да, пред нас има нещо. Ще се отбием там. Ако ще преспим. И това е само островче. Май. Това е доста интересно място. Ще се видим тук, за да преспим. Така. Сто процента ще отида да проверя горе. Но малко се надявам да има нещо, което да ме заинтересува. И така. Мисля тук да е краят на клипът. Извън кадър ще продължа да търся. И се надявам да намеря това моите неща ли са. Явно да. И така ще проверя горе. Ако е хубаво местенцето, ще остана там. Ще запиша следващ клип. Ако не, ще продължа да търся, докато не намеря нещо по-красивно. И така. Довиждане!